И какво са, хора? Аз съм Супербой, голямото завръщане. Точно е голямото. Завръщам се. Отказах, защото мислех, че има много як хейт. То също ще има, обаче реших, че не ми пука. Това означава, че ще продължа да правя клипове. Не съм от най-развитите, въобще даже не съм развит в това. Правил съм и в предишни канали. Но... мисля, че към... Колкото и да правят, няма да му откажат. Защо ми да се отказвам заради някакви... За които не знае защо... направим проди да го прибия. Да се опитам да го прибия. Добре. Някой умря. Кажи ми, че няма стигнат блокчета. Но тук има дърво, така че не е проблем. Не знам дали да играя с текстур пак или да не играя с текстур пак. Не знам. Потом ще се тещя пак. Аз какъв текстур пак. Ето текстур пак става. Fuck you! Ще не ми дава спринтвам. Коя игра да влезам отново? Ето в тази. Ще се питам ако възможно по-бързо да ръшна. Не знам защо. Искам сега да ръшна мида. Сега ще ръшна мида, защото не е скъпо точно. Като играх лаш не снимах, точно това ма победих. Изпобих ги всичките. Правили диви. Щастливи. Fuck you! Лоша вода. Окей. Хайде. Гащи. Викам си край. Падна. Идеята. Тук доста по-лесно стига до мидъла, не знам защо. Поне така мисля. Окей. Взимам тези стрели. Това също. Има ли вече някой се опитва да строи? Не можах да задържа шифта. Не, фак, yes. Само да няма хейца. Yes! Така. Само да ми скочи. Ето аз ги слагам, защото да ми се слагат. Още назад на ябълка. Стрели. Хвърлих стрелите, видях. Супер! Ще оцеля си тайна, за какво си хова стрелите шая, като се подаде. Някой идва ли? Фак. Супер. Хакер! И какво ти прави, да играеш хакове?
Thank you. Деба! Хака... Окей. Изи, изи. Това ще стрели. Ще прави виж се. Оде! Бяга от тук, бе. Иска да стрелите заради тея, после да ме пръснеш от бой. Их! Бам! Изи. Оле, оле, оле. Това мап ме е светлийски. Да взема още стреле. Само до дойде, ще смеля от бой. О, fuck you. Nothing, защото някой го отворил. Она дойде, нали? Ето я. Гриз. Хай. Скачай да се бием. Да се бием, хай. Идваш ли? Хайде. Слез долу и си мъртва. Някой му обича, си хак. Не, просто да съм най-добре в PvP-то. Добре, хайде да слез. Я, аз се кача. Йо, но яко излезат като съм изял от нея блока. Някакви такива. Ето я. Квит. Тя само се окачи направо. О, нямам повече стрели от... О, супер, тя има стрели. Готенет. Три... Аха. Ооо! То лък вече... Гледай колко бих сторил. Колко кил имам. Не пише! О, то ще ме пръсне! Еладе! Къв тим бе, баце, къв тим бе, аз не съм от тези килете да правя тимове бе. Ето вина! Дай ме господи, да! Изи вин! Изи, то мап ме е каспитлийски. Толкова много ги отрепах с това лък, леле. Стана, супер. Първа игра фейл. Сега 3 игри ще направя. Тук почва тук. Охо, изи. Не изи. Тъпа работа. Това изи ми се да би в главата. Ще бъна клавиатура. Тук има 2 от 8. Няма се напълно, защото са много хора. Ето да, 7 от 8 веднага. Вау, много е красиво небето с това. Вау, на те е мега готина. И стъклата много ма кефът. Не знам, много ма кеф това. Те ще черпак. What? Много яко. Това мап съм играл. На това ще го спечеля, обаче не знам как го направя, ама смели от бой. Бях с... не. На това мап също спечелих. Бях тогава си направил до има диаманти. О, супер желе. Да, точно така. Тогава е пак ми се падна железен меч и се ядосвах, защото нямам лък. Окей. Ето също има чест. Само има един диамант ето тук. О, супер! Друго не ми трябва. Чакай. Да, това ще ми трябва. И блокчета ще да ги взема. Да направя така правя. Та няма да прибързам да... Или пък ще ръчна. Гадимет. Пич! Ади падни да е. Как са толкова неточен смъка, бе? What the... ти смела сега.
Пък съм се доста точен с лъка, не знам защо сега. О, не, о, не, о, лък, чист лък. Thank you! God damn it. Но това може и взема яки работи, бе. Уби го. Бутушки, супер. Горе има нещо, нали? Нищо ли? О! Трябва да има нещо, ли? Скачи горе, по-лесно да ги стрелям с лъка. Йо, някой мерни ли има? Долу има някой. Къде? Оле, фък. Фък. Къде има... Ай, ренджидвай са, бързо се ренджидвай, че ще ме пръсна. Няма ли да има някой да ходи по моста? Та са дошли тука. Тук има някакъв... Кирка в мен ли е? Да. Не, то запомня кирката. Той ако отида по моста, аз ще го изям. Само някой ден ме изгър... Така. Не. Айде, чао. Добре, мисля това да бъде за този епизод. Аз бях Супербой. Пак казвам, много ме интересува кой ще хейти. И чао.